Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Коситасев. Ето акцентите от деня. Браншовици се срещнаха с служебния премиер Стефан Янев. Настояват за създаване на национална стратегия за развитие на лозаро-винарския сектор. Европейската комисия регистрира гражданска инициатива «Върнете пластмасата». Трябва да работим за развитие на устойчиво селско стопанство и гарантиране на продоволствена сигурност на страната. Това заяви служебният министър-председател Стефан Янев по време на среща с земеделски производители в Министерския съвет. На срещата присъстваха вице-премиерът Атанас Пеканов и земеделският министър Христо Бозуков. Това, което правим последните 3 месеца и постоянно говорим, ако в публичното пространство се чува бизнеса, гражданската инициатива, това включва и дейността на земеделските стопани. Не искам да оставате с впечатление, че пренебрегваме темата. Правим необходимото в координация сме както с вице-премиера Пеканов по отношение на плана за възстановяване и устойчивост, така и с ръководството на Министерството на земеделието, храните и горите. Грижата за всички се стремим да бъде максимално на първо място прозрачна и след това максимално ефективна. Разбира се, представители на различни браншови организации от сектора, всеки със своите виждания и със своите специфични проблеми, ще чуем, ще преценим какви са и вашите виждания, така че да може тая координация да бъде още по-добра. Съюзът на дунавските овощари е една от браншовите организации, които взеха участие в срещата с служебния министър-председател. Председателят на Съюза Николай Колев коментира резултатите от нея. Повода на срещата беше плана за възстановяване, устойчивост и по-скоро средствата, които са заделени за земеделие. За съжаление, средствата рязко бяха намалени след стъпването на служебния кабинет, което сектор земеделие изобщо не го удовлетворява. Затова няколко браншови организации, представителни от целия сектор, направихме тази среща с премиера с цел да обясним необходимостта на тези средства да се влеят в сектор земеделие, за да стане той по-устойчив. И основните доводи бяха, че в тази обстановка на постоянни климатични промени и след пандемия, изключително необходимо за сектор земеделие е възстановяване и развитието на напояването, както и противоградната защита на местата, където тя не съществува. Това бяха двата акцента. Доста си поговорихме с премиера. Смятам, че той ни разбра и ще направят всичко възможно средствата да бъдат увеличени. Обещаха парите да достигнат до 500 милиона от целия бюджет на плана, като в процес на разискване как точно ще се формулират схемите, за да бъдат защитени пред Европейската комисия и да отговарят на регламентите. Но имаме обещание парите да се увеличат до 500 милиона. Държавен фонд земеделие изплати над 264 000 лева по два проекта от програмата за морско дело и рибарство. По единия проект са изплатени 66 500 лева по мярка 3.1.1 – екологична и устойчива рибарска област. С безвъзмездната финансова помощ се реализират две инвестиции. Интересното е, че едната е за изграждането на център за мониторинг с автономно захранване в подводница Слава, която от 2010 година е превърната в музей. По другия проект са преведени над 197 000 лева. Той е по мярка 1.1 – производствени инвестиции в сектор рибарство и аквакултури. Безвъзмездната финансова помощ се отпуска за изграждане на пристройка за филтърни системи за производство на рибовъдно производство в местност Грахурлива Дъмга, община Пазарджик. Междувременно 104 заявления за над 30 милиона лева са подадени по мярка преструктуриране и конверсия на лузя в рамките на двата приема от Националната програма за подпомагане –
на лозаро-винарския сектор за периода 2019-2023 година. Максимално допустимата финансова помощ е близо 27,5 милиона лева. Припомняме, че и през настоящата година се запазва увеличен размерът на помощта, а именно до 90% от стойността на одобрената инвестиция. Няма промяна и в допустимите за финансиране дейности. Максималният размер на разходите, подадени от един кандидат в рамките на един прием, е до 1,5 млн. лева, за целия период до 4,5. Максималният размер на разходите по проект или проекти, подадени от групи или организации в един прием, е 3 милиона лева, като в него се включват и проекти, подадени от членовете на групата или организацията. През месец септември или евентуално до ноември се очаква отварянето на подмярка 6.3 стартова помощ за развитие на малки стопанства. Това разкри Ивайло Гелов от Национална служба за съвети в земеделието. Детали по темата бяха разяснени на уебинар на структурата. Основните цели на подмярката са икономическо развитие и укрепване на малките стопанства, подобряване на модернизацията, както и опазване на околната среда и борбата с климатичните промени. Финансовата помощ по подмярка 6.3 е в размер на 15 000 евро, като плащането се извършва на два етапа. Първият етап е след одобрение на проекта, а втория след неговото завършване, изпълнение на заложените в бизнес плана специфични цели. Евентуално бюджета ще бъде 20 милиона евро тази година, или това се равнява на 1300 проектни предложения. Проектните предложения се подават по електронен път чрез информационната система за управление и наблюдение на средствата от Европейския съюз в България, ИСУН 2020. Това става с използването на квалифициран електронен подпис, който земеделските стопани трябва да си набавят, ако искат да кандидатстват. Самата работа в програмата, подаването на документите, го извършваме ние в териториалния областен офис. Необходимо е да се създаде национална стратегия за развитие на лозаро-винарския сектор с участието на всички браншови организации. Мнението изрази Петю Бушнаков, председател на Националното сдружение на българските лозари. Той определя състоянието на сектора като тежко. Ето какво според него трябва да се направи, за да бъдат българските производители конкурентни на световния пазар. Необходимо е национално дофинансиране по различни мерки. Ние съзнаваме, че прякото финансиране на лозя не би било възможно с огромни суми, но трябва да се предприемат стъпки, така че първо законодателно трябва да се разреши възможността за национално финансиране на лозята, то било то чрез различни зелени екологични мерки. Има взаимен фонд, който е позволен от Европейския съюз, който следва да бъде създаден и в такива кризисни тежки години да интервенира на пазара и да може да даде възможност на гроздопроизводителите да отглеждат своите лозя нормално, с реализирайки печалба, а не просто да вегетират както е състоянието им в момента и при липсата на каквато и да е възможност да продължат отглеждането. И затова и тенденцията е за намаляване на лозята в страната. Ако тази тенденция се задълбочи и продължи следващите 2-3 години, то България ще бъде наистина своето дъно в производство на винено грозде и на вина, които можем да произведем като местен продукт. Въведените в края на миналата година китайски наказателни мита за австралийски вина се оказаха голям препаникамък за износителите от петия континент. По данни на Държавната експортна организация, австралийско вино, стойността на износа през финансовата 2020-2021 е паднала с 10% до 1,6 млрд. Евро,
а количеството е намаляло с 5% до 695 милиона литра. За по-слабия резултат допринесоха и лошите реколти в периода от 2018 до 2020 година, както и по-ниските цени, постигнати на международните пазари. Износът към Китай е намалял с 57% спрямо предишния период и достига едва 52 милиона литра. Генерираните приходи са се свили с 45% до 379 милиона евро. През първото полугодие на 2021, когато митническите тарифи от малко над 200% се прилагаха в пълния им обем, стойността на доставките за Народната република падна до 8 милиона евро при 262 през първите 6 месеца на 2020 година. За сметка на това, Австралия е увеличила износа на вина за Великобритания с 16% до 269 милиона литра, продадени за 295 милиона евро. Стойността на доставките за Обединеното кралство, Сингапур, Южна Корея, Малайзия и Тайван е нараснала общо с 150 милиона евро, което обаче не компенсира загубите, причинени от китайските търговски ограничения. Със заповед на премиера Стефан Янев от длъжността служебен заместник министър на околната среда и водите е освободена Емилия Тончева. Тончева е освободена от поста по нейно искане. Междувременно Европейската гражданска инициатива под надслов «Върнете пластмасата» беше регистрирана от комисията в Брюксел. Цел на начинанието е въвеждането на общоевропейска система за депозит върху пластмасовите бутилки. Със своята инициатива организаторите призовават Европейската комисия да представи предложение за връщане на пластмасовите бутилки с цел тяхното рециклиране. Освен това, инициативата настоява супермаркетите във всички страни членки на Съюза да инсталират машини за обратен прием на пластмасовите бутилки, които са били закупени и използвани от потребителя, както и да се задължат предприятията, произвеждащи такива бутилки, да плащат данъци върху пластмасовите за системата за рециклирането и депозирането, съгласно принципа «замърсителят плаща». Комисията счита, че тази инициатива е правно допустима, тъй като отговаря на необходимите условия. На този етап комисията все още не е анализирала инициативата по същество. След регистрацията организаторите могат да започнат да събират подписи. Ако в рамките на една година инициативата получи 1 милион изявления за подкрепа от поддръжници от най-малко 7 различни страни, комисията трябва да се задейства, като може да реши дали да уважи или не искането, като ще трябва да обоснове решението си. Европейската гражданска инициатива беше въведена с договора от Лисабон като инструмент, с който разполагат гражданите за определяне на дневния ред. Тя стартира официално през април 2012 година. От тогава комисията е получила 107 искания за стартиране на Европейска гражданска инициатива, 82 от които бяха допустими и съответно можеха да бъдат регистрирани. На финала на емисията ще ви покажем видео от наш малък зрител. Стефани Христова ни изпрати свой клип в рубриката «Вашите истории». В село Негованци, Пернишко, Стефи помага на баба, като храни животните в двора. Това беше централната емисия новини. Продължавайте да изпращате на сайта на AgroTV видеа и снимки от стопанствата си, а също да подавате сигнали за нередности. Така се разделяме. Приятна вечер!